машията. Снежинки край охичките играят. Започва приказката. Вече нямам никакво търпение за коледното забавление. Приготвих чудна ягодова пита. Зайо, Лиско, де ли се скитат? Брей, че сняг затрупал елите, от студ са ми настръхнали водите. О, здрасти, мило рунтавелке, привети, горска пъргавелке. Здравей, здравей, съседе мил. Гледам, нещо си се подмладил. В той чудно време, хубаво, ясно, просто се чувствам отлично, прекрасно. Ох, щях да забравя. Ето виж, нося ти вкусен ябълко сладкиш. Браво, Ешко! Моите поздравления! Ще стане чудно забавление. А сега помогни ми. Не мога самичка да украся тази коледна лъхичка. Ей, и аз пред приятели. Ние сме също горски обитатели. Искаме с вас да украсяваме и добре, да не забравяме, че за Коледа в гората трябва да е приказна явлена. Хей, тук няма някой май. Зайо, той къде е? Кой тук знае? Ние сме веселите зайци, зайци, байци, кукурайци. Вижте нашите опашлета, махаме си с ушета. Зайци, ние сме зайци. Зайовата ни дружина е направила партина. Вижте, тропаме с крачета, махаме си с ушета. Зайци, ние сме зайци. Ние сме веселите зайци, зайци, байци, кукурайци. Вижте нашите опашлета, махаме си с ушета. Зайци, ние сме зайци. Нашият приятел Зайко сви известен многознайко. За това, че всичко знае, днеска няма да играе. Но е тъжен Нил, от дупката си се е свил, сам е в коледната нощ. Над гората сняг вали, Зайко гърло боли. И лежи сега в леглото, нека да лежи, защото вчера както си играл, цяла шейпа сняг изял. И какво ще правим сега? Да повикаме ние доктор Га. Аз съм зима мразовита, по гори и поляни скитам. Щом развея на метало, всичко тук ще стане бяло. А от моите дипли снежни раждат се снежинки нежни.
той време на еловата поляна пристигнал чак отвъд Балкана. Вълчо, лакомник, прочути кръвожаден и на той отгоре страшно гладен. Ау! Гладен съм, какво да хрусна? Мирише ми на вкусно, може би печено прасенце или крехко агнешко месенце. И ето, Вълчо грабна турбата и бързо се скрива в гората. А какво ли става с зайчевото лечение? Да чуем докторското назначение. Аз 7 високи излапах на крак и сладко похапнах от пряспата сняг, но после ме втресе, кой знае защо, макар че си имах и шал и палто. Такълта зайко аспирин, да пие топъл липов чай и болестта му ще премине. Ала кажете му да знае, че който лапа лед и сняг, от гърло ще е болен пак. Значи тъгълта зайко аспирин. Да пие топъл липов чай И болестта му ще премине. Ала трябва той да знае, че както лапам лед и сняг, от гърло ще съм болен пак. Обещавам вече да се пазя и съветите на доктор Га да спазя. Зайо, ти ще оздравееш, виж елхата и ще се разсееш. Където свети най-лазурната звезда, дядо Коледа ще дойде на дворогата шина. Далече от небето долетяхме, за празника ви щом знахме. Вземете тази коледна звездичка, подарък за красивата елхичка. Хей, кой иска да опита моята ягодова пита? Помощ! Питката я няма! Ама че беда голяма! Вижте, вижте, тези следи водят чак до близките ели. Зад храста кой заляга? Дръжте го, да не избяга. Ей, крадец, излез от тук. Стой мирно, не издавай звук. Ако днеска ти не се получиш, подарък няма да получиш. Признавам, че опитах откритие сладкиш, но на ягодова пита дома ще устоиш. Сладкиша си изял изцяло и ти сега си сит, но дядо Коледа навярно сега ти е сърдит. Ох, лошо ми се пише, но си представям как подаръкът сладкише и си похапвам пак. Далече снеговете, дано не е разбрал, нали сега заете с пълния чувал. Джуджетата ще му почушна, че непослушен бил си ти, но с усмивка добродушна той ще ти прости. Този миг вълшебен никой не видя, как приказна шейна над гората прелетя и по телхата с надхитярък за всеки имаше подарък. За рунта белка шарена забратка, за Ешко гъбка
сладка. За доктор Газ слушалки нови и морковчета за зайчетата малки. За Нечо топличък кълпак, за Зайо шал да не боледува пак. За Лиско захарно петле на клече, за Вълчо кожено елече, а за децата в коледната нощ ще дойде той с пълен кош.